Мислиш ли, че 20 км отгоре са само едно кафе разлика? Помисли пак. Новите промени в закона вече са в сила и числата са различни от това, което си свикнал. За превишена скорост на населено място до 10 км отгоре глобата е 20 лева. От 11 до 20 км в час 50 лева. От 21 до 30 км в час 100 лева. От 31 до 40 км в час 400 лева и 6 контролни точки. А сега внимавай! Над 40 км 600 лева и 2 месеца без книжка. Над 50 км в час 700 лева, 3 месеца без книжка, плюс 50 лева за всеки следващи 5 км в час. Извън населеното място санкциите са малко по-ниски, но над 50 км в час отново те чакат 600 лева, 2 месеца без книжка и същите 50 лева на всеки 5 км в час. Превишил си с над 40 км в час в града или над 50 км в час извън него. Книжката се взима на място за един месец, а колата спира се от движение за същото време. Успоредно с отнемането на книжката се налага веднага и втори вид принудителна административна мярка. Но глобата не е единственото. Налагат се и така наречените принудителни административни мерки. Без да чакаш акт, без да чакаш постановление. Превишил си с над 40 км в час в града или над 50 км в час извън него. Книжката се взима на място за един месец, а колата спира се от движение за същото време. Успоредно с отнемането на книжката се налага веднага и втори вид ПАН. В обобщение, ако вие или водач, на който сте предоставили автомобила си, е превишил скоростта с над 40 км в час на населено място и наказателното постановление влезе в сила, водачът ще остане без книжка за 2 месеца и ще плати глоба в размер на 600 лева, а колата ще бъде спряна от движение за един месец. Времето на действие на принудителната административна мярка се приспада от наказанието, след като наказателното постановление влезе в сила. Накратко, един момент на тежък крак може да те остави без книжка, без кола и с празен портфейл.